всеки път дидове, как го прави този човек? Много съм бързък човек, какво да направи? Кой има тук сега? Ми патека, която не сме видяли, ма вече видях. Да, някой торчове? Тук има лава, виж такава затворена лава. Нямам торчове аз. Чувам много такос. Трябва да влез... Добре, чакай. Трябва да някой да влезе да затвори това. Аз го замай. Нямай, не го бутайте пред краката ми. А, два спаунър. Чупе. Чупих единия. Крипър, крипър! Крипър! Убих го! Абе, уу, амбрейкинг такова. Уу, какво на мене? Идва зомби, да ми зомби. Уу. Амбрейкинг, нищо хубаво. Абе, торчове, бе. Нямаме кол. А, чупих другия спаунър, тъй, добри. Крезаме на чака пред. Съжалявам! Без торчове няма. Уич! Прибития е неговата мама. Не е на та мама. Крипър! Но добре, умря. Абе, тука, си... виж бе, тука бяхме бе. Да бе. Тука дето ти умря, дето те затворих. Не... Ага. Уу, чен мел, хел мед. Нищо не виж. Аре се върнем, аз ти имам горе за торчове. Знам къде има торчове. Чакай много, чай да ги таковаме тука, много е напрегнато бе. Тук има каменен меч, ако някой иска, може да си вземе. В пали, аз ще го взема, ще взема и зомби флеша, ще взема и малко блокове. Оооо, тука ли умряхме, бе? Да, бе. Браво, бе, то тука... Оооо, много интересно. Ето, значи един затворен кръг. Все пак трябва да намерим къде са ходи за лула. Сигурно нататък някой. Ма чакайте да вземем торчове, тук има кол. Да, добре, ние чакаме. Ние ще почнем да правим тука моста. Спаунър там. Знам. Взима само. Има ли някой там? Еми аз съм... Hello from the other side. О, не братле. А, човек никога не минае така пред мене, защото okay. Ми спираш... Да, спирам копането. Fortune 2, има вече две... една Fortune. Ето, гостон да закваме. Пар чарч ли си правя? Взема и така. Но то няма нищо скъпа, бе. Добре, къде е той? Уу, значи някъде там къде... Ааа... Значи пак там трябва да се върнем нататък, трябва да има друг път. Защото тук няма нищо. А, но тук... Но вие стигнахте ли до края? Ми... Видяхме някаква лава, не знам. Ай, от тук има още път, дет не сме били. Уу, защо не убиват спаунерите? Още един спаунер, слушай, тук има... А, тук някой е бил. Не бяхме тук, ама не сме убили спаунера. Да. Ами, значи пак трябва да се върнем там, където бяхме, загубихме супер много неща и там да търсим друг път. Защото от тук надолу фактически отходи води на там, а тая лава... Тука какво прави? Ох, майте, пуснах лавата. Как? Имам стак и половина торча. Добре, ти къде си там? Горе съм. Аз ви виждам къде сте. Ами, сега трябва начи да отидем пак и бавно... Ох, чупи се кирка, дайте една кирка. И дай торчо, бе, мате. Кирка, искаш ли? Да. Въпреки, че ми е единствената... Но тука бяхте ли? До Виктори, май френд. Единствената ми кирка беше това, тъй че слагам два сорда и... На, тя си крафнеш малко кирка. Е, от тука може да се върнем там, да те умряхме. Дърво, няма. Аз нямам. Крипър! Здравей, бро. Ами хубаво, значи от тук сега ще отим на там и постепенно ще караме да избием всичко. Няма ръшване. Те пак се спамват тук, що се спамват? Слагайте яко такос. Не се спамват. Пах, почваме от тука. Ей, ендермен. Добре, кога да направим никакъв толкова построен тос? Чай сега, горе, дали има някакви осветени местенца? Осветено място няма горе. Не, надолу трябва да се взема. Не, бе, но елате надолу. Трябва да взема малко кол само. Ауч, ауч. Трябва да взема дърво. Трябва да взема дърво, това е много важно. Взема, бе. Аз имам малко. Добре, дайте тук сега постепенно. Тук ли нарепнаха? Не беше тук, май. Долу още. Аз слизам. Идвам, чакай. Още от тук се спалмат някакви зомбите. Прави един бърш ръж до света. Ама с тези бързи ръшови се спалмат мега много, по-добре постепенно да ходим. Аз съм много над... Мисля, аз съм най-долу. Да, и аз съм най-долу.
Сега пак се разделихме като пълни. Не ми... Най-долу ли съм? А, не, не съм най-долу. Аз съм на дървените... Okay. Аз съм там, деца, спукахме да умираме. Еми, аз те виждам. Слам торчо и напред-назад. Трябва да изтрепим това. Ви, къде е тук пак? За теб съм. Трябва да махнем всичките спаунери тук си. Баба Яга има тук. Аз осветих бая. Ма да, ма тия спаунерите си спаунват. Ема, като осветено няма да спаунват толкова много. А, намери го! Умри. Ням! О, фак. Е, сериозно ли нямам кирка? Бягай оттам. Ах, клипър си взриви спаунър. Ева. Супер. Але. Аз не взех никакъв демидж. Аз не знам къде се намирам. Аз съм 20 стрелила, не знам колко монстра сме били, ама. А, намери къде умрях! Аха, чакай да има нещо. Има. Има... Светявам набързо. Аз съм на 3 сърца. Ако умра сега, няма да е много приятно. Де умира? Трудно е да се каже и лесно да се изпълни. Ама друг път. Майко, колко човека са при мене! Колко са милиарда! Дай, бягай тук, бягай. Има много спаунери, като не сме. А, защо не мога? А, то торчо и на... Аз го видях, той е... Ати се, чатинг ти, бали, хора! Дай да го... Видя... Аз ще се кача горе обаче да си крафна неща, защото... Ако намеря стълбата, естествено... Стълбата е, няма... Значи, ако го караме двама заедно... Единият да взема агрото, другия да чупи е много по-лесно, но ние пак се разделихме като... Ма аз осветих половината карта, човек, няма... Ти много добър... Аз съм тук, Хеван, чакай. Аз осветих... Нямам повече торча. Ела да трепим. Аз съм на 13 торча само. Тук има много изради. Идвам, знам. Аз ти те разправям, че не помагат много торча. Чакай, я. Имаш ли блокове? Еми, две тентита. В мене. Имам блокове вече. Вече имам... Е, тук трябва да те... Качи се нагоре, докато няма скирет и всичко е точно. Да. Тук има 4 спаунера, бе, човек. Ти колкото да осветяваш, то пак ще идвате. Добре, струши ги. Много, я да видя. Уууу! Дърпна ми едно айрон. Аз съм пълен с глупци, човек. Просто. А, не. А, тук има много уичове. Много уичове има. Ама нямаме торчове, нищо не правим сега. Аз имам... О, нокбак е, но меч има тук каменен. Тотално не ви знам къде сте. Къде сте вие? От тук се разтоваря, защото съм пълен с глупци, човек. Той TNT, ако скаш го взема, защото не ми трябва. Виждам. Добре, ние малко се поуправихме между... Добре, рекавърнах. Нямам много храна, ама... Я дайте да направим... Power 5 куки, човек. Кво? Power 5 куки имам. И аз имам такова. Ма, ако го изям... И ако има ли крафтинг? Я сложете един крафтинг. Защо ме е Power 5 кукинг куки, човек? Той не може да стрелям с него. Крафтинг трябва ли? Да, сложи един... Не, не ми трябва. Уич! Тя мен гледа. А, медно. Ще направя чарко. Аз имам 4 кола. Я сложи. Ами, я таковайте. Я имам риба. Неопечена. Много неопечена рибка имам. Добре, така рекорднахме малко. То с той куки, кой го прави Power 5? То не знам. Ще го изям, че. Ще пробвам да ударя някой паяк, ама едва ли ще му прави много демидж. Ще взема кола обаче да си захраня рибата. Да се пече. Сега тук трябва да намерим пътя къде е, ама... Бах ти, хейтера! Човек, аз не успях да... Откъде дойде този скриперино, бе? Така, ето, нещата трябва да ти ги... А, някой има ли дърво? Защото аз сложих моите за... Нямам повече, имам 7 стика. Но тук има дървета навсякъде. Аз имам дърво, ама се опитам на Дидо да... Некой умира. Ева да ти пусна нещата. Ма те не са моите, аз съм умрял. Кой умря? Не знам. Това беше съндъка нещата, лед гръмна. Оу, чакай да ги... О, добре. О, това е много добре. Stone Sword Knockback 1. Да, то се е хубав, вземете го. Easy. Ако намерим Anvil, ще е много добре, защото вижте колко книги имам, аз ще ги оставя тук, защото не мога ги нося повече. Къде е честа?
Той експлодира. Трябва да направим често. Амвила някъде на земята, аз съм сигурен, защото го поставих по погрешка. Така, сега ще направя съндък. Имам дърво вече. И аз направих един, напри само един да ги направим дъба. И тук ще оставя тези неща, защото ми трябва, ако някой иска. Вижте, има, те са, между другото, книги са хубави. Protection едно ледър. Аз отивам на мисия да намеря Анвила. Ама не ходи сам, да ходи сам. Едва с мен тогава, хай. Аз се че горе-долу знам къде. Крипор! Първо долу да... Те вече спряха с спама, човек, супер. Да. Тук първо на първия етаж да видим. О, до къде ти правих стълбичката. Значи отсреща, аха. И тук има рабит. Те крипери, защо се спамват още? Чай там да усети малко. Ама, връщаме се. Знаме, само поставям малко. Отсреща трябва да отидем, ай, ела. О, тук има такоса, има такоса. Спаунъра. Аз сега ще го науча. Вен, къде ме кирката? Ай, убий ти го спаунъра. Ай, добре, ти ще го такош. Ай, там трябва да е Анвила 100%. Вдясно, точно пред тебе някак. Тук е май не сме усещали изобщо. Аз ги видях два, имаше два. Амар, че един го поставих на земята. Лелей, Кеван, какво се случва? Нищо, това беше умишлено. Добре, убих спаунъра. Виж, гледайте за още спаунъри. Аз да пазя ли меча? Ето го е било, намери го, ето тук. Горе? Чай, на тук не сме ходили изобщо, добре, сигурно на тук е пътя. MLG Pro. Взехте ли Анвила? Не, къде е? Ево. Виланжер. Абе, тук ли има спаунър, бе? Взех го, Анвила. Айде да отидем там, деца книгите, да се енчантим някакви работи. Аре. Бият ма, помощ, на малко съм. Трябва да ям хора. Аз се пазя. Ато това е лампа. Това е от ние лампа. Аре, ходим там. Да се енчантим, вече имаме Anvil. Сега енчантинг тебе, ако имаме, аз съм 26 левела, човек. Аз ще взема малко колец. Нека бъде лято. Знаете ли какво стана с мене? Не. Знаете какво прави нуба? Оу, това не е експорна. Не. Трябва да се върна обратно, чакай, че там. Събирам някакви кожи, а това съм остан. Сивър лутинг. Аз ще слава шарпнес едно на меча, тоз камения. Не на камения, ами на металния меч. И лутинг 2, да му сложи ли лутинг 2? Ей, какво стана? О, забърви, то се щупи от един път. Ами ами едно дори ме. Имаме ефишенси, трябваше да си сложим ефишенси. На едната кирка да чупим с нея това, нали? Да. Еме, свърши, ако наверно още не бил. Добре, аре, всякъде трябва. Айде да ти на там, където бяхме, имаше един път, дете сме. Ма и тук насам също не сме. Не сме ли? Айде да ти на там тук. Ще е по-близо. Трябва да намерим ула тук, просто разбрати. Ще ги размотаваме, като прани гащи вече ми се това. Чупи! Добре, тук на къде отивахме? А. Тук се върнах. А, точно е тук видях аз, че сме, да. Ми, значи, тук има нещо. Ляво, ана там. Аз съм тук. А, не, аз съм тук. Това два спаунър! Леле. Е, тук вътре май не сме били, а. Това изглежда много голямо. Копър. А, тея експожен не ни прави денеж. Експожен почти никакъв денеж прави, да. Да, бе, аз се очудих. Не знам, да, така се решим да долу парите на мапа. То оставаш и да не взимат демидж, смятай. Абе, издехта ми половината живота. Е, аха, бой, тук. Не, не го карай да гърми! Деме, какво стана, бе, какво? Аз рипнах, правя демидж между другото. Бъй, скачи ти вътре ми вземете нещата, защото... Чакай, жив съм, не, бебе, но! Факинг. Айде! Много бързо приключи мача. Мача просто... Какво направо ни... Какво стана бе, човек? Всичко беше толкова хубаво. Ама някакви паднах на едно място, аз и ни крипъри ми казаха: Аллах Акбар, и умрях.
Алау, алау. Оле. Аз намерих някаква вода, друга човек тук, само... Какво ще хвам? Бъде, той е... Значи, 765 епизод, ще успеем да минем този първи гол. Да, има само 25, нали? Нещо такова, да. Аз обаче поне почнах да си намирам пътя, което не е привично за мен. Пътя е много далеч между другото там, където се ражда. Мислиш, че сме близо, ама там има друго нещо, където трябва да имам после да експериментирам. Ти чупиш ли спаунер тя, бро? Че са вие на къде тръгнахте? Някой успя ли да ми събере нещата, бро? Не, аз тък му сложих един чест и бях притиснат въгъл и амено. Беше Алава Гварта? Умрях, всички умряхме един след друг като мухи. Ми аз имам TNT, викам да го използвам. Това не бях аз, бай. Не, това беше крипър. Поне да имах нещо. Не, не, тук има спайдерино. Спайдерино. А къде е пътя? Ей... Там де е цивилния пътя? Да. Има и скелет. И спайдер, и скелет. Защото пак избързахме, защо? Кой тръгна напред е? Двама изобрахме, един е отиде вътре. Хеван поведе. И се разделихме и наобиха. Защото трябва заедно да се пазим. I blame you, Heaven. Да. Ето аз съм си на моето място вече. И сега ще си взема нещата. Не, умирам. Пак умирам. Не. Аз събрах някакви неща, ма съм на два удара. Добре, аз спрях да се закрепя. Аз си върнах меча и работите, супер. Ама... Няма храна. А, има храна. Раути. Къде са раутите, бе? Аз събрах някакви. Аз виждам някой до мен, тук има. Аз съм това. Добре, аз се хилвам. Не! Не умирай, Хеван. Ще ми бъде мъчно. Ей, нямам кирка точно, дето ми трябва най-много. Fuck you, буклук! О, как се спасих, бе. Те са много, бе. АВП, мит. А, да се бях хилнал преди да се бия, бе. Не умирайте. Да, направих, бе, човек, защото да ми захилнах и ми... Ау, как ме оцели Мидер! Мидер ме оцели, бе! Бях спаунер. Добре, как е възможно нуб кливър да има по-малко умиране от нас, някой да ми обясни? Не знам, човек. Аз реално съм отговорен за едно от тия тим кил, смисъл масакър, дето всичките се... се клъмпнахме, ама... За другото вече е пожара от вас. Емо мирам много, ем пак съм по-малко. Къде отиде пътя? Няма да се възгордя. Номер е, че ние са бидим постоянно и трепим. Номер е, че пак нямаме торчове. Това е номер е, че дори нямаме кирки. Е, когато стигнем до кирките... Аз прокопах навътре. Не знам дали видяхте. Ама там където... Аз пак отидах на другото място. Ай, my life. We have fair respect match. Suck you, fuck you. Може ще са там някъде. Щупих два спаунера. Браво. Като се вика, плащаме живота си за тия спаунери, ама. Дано да е върф. Илана съм, ела. Виждам. Е, лагва. Лагва, да, лагва много. Аз нямам оръжие. Спокойно. Скри се някъде, да не умирам само. Тука съм. Не. Бягай. Не! Ай, паднах вътре, човек! Ааа, не, заед. Аз съм жив. Има 10. Абе, много лагва, бе! Да, бе, много лаги нещо. Кво става, бе? Брав, целях. Нещо ма бие... О, мага. Меча се намерих. Добре, аз трябва да се рекавърнем, защото не останете. Добре, едно умиране по-малко от Хеван съм, Хеван. Така. Аз съм жив. Жив е той, жив е там на дървото. Има фаерверк. Кой е фали фаерверката? Аз. Добре, имам дрехи в мен, ако някой иска. И аз ако стигна жив до вас, просто се моля на Господ, така. Той няма да чуй, човек. По-добре. Аз също така че ли. Съм моли на някой друг. Добре, нямам кирка. Нямам кирка, ако имах една кирка, колко ще взе. Аз не мога да мръдна тук.
Те не могат да ме стигнат, тук аз мога да, да ги изтерекатирам, обаче нямам, нямам кирка. Човек, виж колко съм много! Аз виждам, после той почна да лагва между другото сървъра. Те има тук пестен енчета със сигурно. А, така, чуе, чайте да... А не мога да... Okay. Аз съм Полидо, значи... Имаш и кирка, човек. Нямам нищо, аз съм с един торч в ръката. Добре, аз мога да... Едно дърво имаш ли? Нямам нищо. И храна нямам. А бебето, бебето! А, не! Добре, добре, че съм. Аз половината ги взех при мене. Аз видях, че ги взема да моих, да имам кирка и аз да помогна. Чакай, тук сега да... Ето тук взема едно дърво. Ще направя дървена кирка. Ще направя другата кирка. Изгбих ги. Сега ще направя кирка. Аз тяко мисля да е храна, ако имаш някой. Ако взема пафърфиш, дали голяма грешка ще? Малко да. Защо имам спид? Откъде имам спид? Държиш сигурно нещо. Добре, имам хубава кирка вече. О, че имат батко имена. То сдава ябълка. What? Аз нямам номера, че нямам храна. Не мога да се хилна в момента. Абе, те идват като бълхи, бе. Много са долу, долу имат. Така, това бях аз. Това бях аз, Noob Cleaver. Не, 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 това бях аз, мъртъв Cleaver, защото от мен идват супер много, нямам храна. Храната ми свършва. О, има един ендермен, който държи цветенце до мене. Добри чакай това. Дидо, по О, Диня ми фърли хляб, супер. Аз съм на филма. Ако дойде... О, ти тук ли си? Ела ти дам работи. Нати сега тук една брада да ги цепиш. Нати армур. Меч няма друг, нямам кой ти дам човек. Армура ще мога... А нати бутуш. О, идва. За тебе, дали може да се качи? Не, не може. Това не е човешко. Някой да ги накара да спре да идват. Добре. Ей, сега влизам. Аз имам един торч. Ах, пощу... Аре! Чупи това! Добре, не го чупи това, е готово. Добре, кот може, хубаво, стрели взех. Този торч беше перфектен, ама те пак може спамат малко, ама по-леко се спамат. Оу, виждам, тако се... Ще го щупя. Чупих един, yes, чупих един. Така, влязах от някъде, намирам! Втори! Втори! Ти, кирка имаш ли вече? Нямам, имам две братви. И... А, чест! Чест! Кой има вътре? Чакай, мани го честа, бе, брате. Сега ще убият. Намерих меч! Намерих меч! Номер е, че трябва с кирки да чупим... Ей, те спряха с паматка вече, защото няма толкова много номери. Какво става, бе? Намерих лук и апъл. Ми, айди, направи нещо по-въпроса. Дидо, дидо, идвам! Дидо, жив съм! Добре, бе, добре, бе, брат, добре, бе. Жив съм. Защо тук е затворен? Ох, ес храна. Ес храна. Меча се щупи. Тук има... Но бе, ако можеш, ела тук, защото... Еван, ето ти меч. А, може да щупиш някакво... Ела ти тук, остана само от тази страна, щупим тея. Има, имам bow punch едно, I'm breaking едно. Не взех всичко от честа, защото... О, бях... златна ябълка намерих, майко. Добре. Аз едно буче, едно буче. Дай ти ни потуши, ако мати. Нямам нищо. Давам вие това. Не, не ми трябва да... Запушете тук да не минават. Аз мога да вляза с златната ябълка вътре да убия това. Не, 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 не. Влизам. Само помощ. Прикривайте. Те са един там. Чакай, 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 не влизайте ви. Аз ги джуквам. Много съвет човек, какво правиш там, ще умреш. Спокойно е, спокойно е. Дай влизай сега да чупиш, скачай да чупиш, скачай. Скачай да чупиш. Те по мене са всички. Ама има и по мене. Нуба, къде? Тука! На едно сърце половина съм. Добре, добре, махай ми слото. И добре, вземете нещата, дед панаха от мене. Са много ценни. А, имам ябълка. Нещата, дед панаха от мене, са мега ценни. Някакво бебе, зо. Със сигурност да ги вземете. Торчове. Правихте ли там работа? Чакай, да. Идвам да си взема нещата. Те са рековърнати малко. Аз тишина. Събрах всичко. Всичко събрах. Добре, аз идвам. Ама тука спаунър ли има да... Окей. Умират ли пак останат? Не. Не бе, не бе, живи сме. Дай да се напием някъде, аз имам блокове.
Интересува дали моите неща... Наполовинка съм. Добре, нали бяхте се справили уж? Твоите неща са в нуба. Само да, той да не умре. Чакай, чакай, чакай. Ева нас съм. Идвам, идвам. Аз тичам, тичам, вече е час. Аз имам лъгове, ще ги старам. И тук има торчове. Хеван, знаеш какво ще направим? Ето и... Дайте мани, дайте бързо, че съм на три сърца. Iron Sword, такова. Паката ни ти трябва, чакай, пускам всичко, което е в мене и което не е мое. Добре, бе, фърляй, ма... храна си, да... храна! И спайдър куки. Той куки, не го знам за кое. Аз го изядох едното. Ми дигна ми това. Кой ти дигна? Ми... В смисъл, като нормална... Нормално куки, да знам. Добре. А, и Риом Коин има тук. Панталони или каска, ако му някой ми дадеш. О, кирка аз... също. Аз ще направя. Панталони мога да ти дам, ето панталони, дизо. Добре. Панталоните бяха тук, ги оставих на малко са. Не, бе, не панталони, е бутуши, бе. Бутуши нямам, и аз съм без бутуши. Спайдър, кукито нищо не да. Окей. Добре, дайте сега да... А, ти защо нямаш дори ризница, човек? Аз имам ризница. Нямаш ризница? Имам, имам флиз, unbreaking. Такова. А, тя черна не се вижда. Тя черна и букак е па... Какви? Какво? Пак... пак... Геван, ти моята каска, Геван, ей! Над си. Няма, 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 дръж се, я съдам. Няма моя това. Давай от тук сега да трябва ми газ нататък. Само една кирка искам да се направя хубава. Нямам... Имам пръчки. Workbench-а къде е? Workbench имаме ли? Не, не знам. Аз сега ще направя. Хора, знаете ли какво време пак стана? Време е да си кажем чао. Ето. В смисъл, време е за следващия фейл. Следващия епизод. Тъм-тъм-тъм.